Косара се възприема като единствен специалист във всичко. Тя е крайно категорична, дори и в чистенето. Тъй като често ни стигат сериозни мотиви за да обоснове позицията си, тя си служи с морални и принципни в кавички съображения и често стига до заключения, базирани на полов признак от типа единствено жените знаят това, когато вече съвсем няма никакви мотиви. Тя е доста силно и лесно възбудима, емоционално инертна, напрегната, авторитарна, дребнаво старателна, някакси вманиачено спазваща, разбира се, единствено своите правила и е с подчертан стремеж към доминиране. Когато тя яхне личния си бунт, без никакъв проблем, раздава епитети от типа простачко, мръсна, урод, изчадие, раздава заплахи, внимавай да не останеш без коса, лично аз ще ти скапя живота и подобни твърдения, които самата тя почти веднага забравя. Имаше заплахи към Кристи, ако си спомняте, че ще я направи инвалид, което беше според мен върха на сладоледа в къщата, ако сериозно се отнасяме към тези словесни намерения. Незрели хора, като Косара, в едни други времена са изгаряли себеподобните наклада за тяхно добро, за да им дадат шанс да си изкупят греховете в отвъдното.